Да. Това е така наречения популярен риболов на метод фидер в Англия. Какво представлява метод фидер? Той се слага на основното влакно, подвижно, и се движи така по основното влакно. Накрая на основното влакно връзвам един малък вирбел, за да мога лесно да сменям повода с различни видове куки. Това е кука номер 12, орловка, с монтаж на косъм и съм сложил два пелета накрая, два малки пелета. Така. Вирбела влиза в тялото на самия фидер последния начин. А тук идва и този малък стопер, който слагам, за да предотврати свободното движение на фидера. По този начин се получава така наречения болт ефект. Когато рибата лапне двата пелета, тя се самозасича от тежестта на самия фидер. Така, ето последния начин зареждам фидера. Вземам този готов темплет и слагам страфта тук вътре в него. Там нататък поставям малко от захранката, свободно количество, така, и го пресовам. Така, натискам леко и изваждам. И ето така изглежда заредения фидер. Страфта е отгоре, заедно с куката. Когато падне, винаги, понеже тежестта е концентрирана отдолу, то винаги пада така надолу. Когато рибата започне да се храни, тя засмуква част от захранката и заедно с захранката обикновено засмуква и пелетите. И по този начин се хваща.